Здравейте, колеги музиканти, оркестри и бендове. So, hi guys, what's up? Така, в това клипче ще ви покажа инструменталчето, което е на Зикито, което в миналия клип бях го пуснал и бях казал, че поздравявам, а не че трябва да го изсвиря едно към едно и трябва да го покажа на някой. Така, защото има хора, които се нямат друга работа и коментират клипчетата. Тоест тази девятка, която бях пуснал. Аз бях казал поздравявам. Аз бях спуснал блендичката, обаче просто много тихо. Та тези хора, които се нямат друга работа, просто да подновяват клипчето или клипчета, които качвам, и да се пускат разни други клипчета на тях, на които им харесва. А и за тези хора, които искат да коментират негативно и си мислят, че знаят много, да покажат първо за какво става въпрос. Дали въобще са наясно с свиренето, въобще дали могат да свирят, дали са музикално образовани. Това не е значение. Значение е, че коментирате излишно и техните коментари, така не че автоматично ще бъдат изтрити, защото се появяват при мен и аз ги изтривам, така не че. Аз го правя това с цел хората да се насладят, както за колегите начинаещи и за колегите. И от друга гледна точка с учебна цел, който, нали, извиня, желая. Така че, който ни хареса този стил, който аз ползвам, както аз свиря и така нататък, да подминава ключицата и така нататък. Аз съм 100% сигурен, че просто не са на нивото нито на Зикито, за да коментират, нито на Ргърпилито, нито пък на моето ниво. Така че, просто да подминават клиповите. Окей, колеги, сега ще ви покажа блендичката, която сега ще използвам и... Както можете да видите, сега ще видите, че съм спрял основния глас и ще изсвиря този инструментал за тази девятка. Надявам се да се наздадите и да видите за какво става въпрос. Блендичката е бива, тъй че става за свирене. Окей. Okay. So guys, just enjoy.